Служители от Столичния инспекторат извършиха проверка в софийския квартал Красна поляна за неправилно паркирали автомобили в тревни площи. След като установят нарушение, екипите на инспекцията съставят констативен протокол и правят снимка на автомобила, която се изпраща на нарушителите. Ако те откажат да заплатят глобата, документите се изпращат в КАТ или в Агенцията по взиманията. Столичният инспекторат Красна поляна работи. Днес сме в акция за паркиране моторни превозни средства в зелени тревни площи по член 36, алинея 2, точка 5 от Наредбата за изграждане, поддържане и опазване на зелената система на територията на Софийска община, на Столична община. В момента процедираме последният начин. Виждаме моторното превозно средство, че е нарушител. Правим един констативен протокол, който вие заснехте. Единият констативен протокол оригинал остава в нас, другият го слагаме на нарушителят и в 3-дневен срок, ако не се яви, този протокол се изпраща в КАТ и оттам нататък санкциите в КАТ си е проблем на КАТ. Екипът ни се срещна с кмета на столичния район Красна поляна Иван Чакъров, който разказа подробности за проблемите на общината в борбата с неправилно паркиралите автомобили. Бихте ли разказали малко повече за акцията на Столичен инспекторат във връзка с неправилно паркиралите автомобили в тревни площи в квартала? Трябва да кажа, че тази дума акция не е точна, тъй като ние това нещо се извършва постоянно, ежеседмично. За акция започна по вдигането на старите автомобили в Красна поляна преди 3 дни, тъй като там документацията е много тежка, спазили сме всички законови разпоредби, минали сме през КАТ, данъчни и така нататък. И това върви много добре, вдигането на тези стари автомобили и освобождаването на около 250 места за паркиране. Паралелно, ежеседмично ние правим чрез Столичния инспекторат проверки по паркираните неправилно автомобили в зелени площи и по тротоарите, където пречат на гражданите за преминаване или за игра на децата по спортните площадки. До сега ежеседмично са правени доста актове, между глобите са стигали, събираните суми са между 150-160 лева ежеседмично. Лошото е, че пак е въпрос на документация, която се пише, праща се, оповестяват се хората, уведомяват се, ако откажат да плащат, се плащат към Агенцията за държавни вземания. Изобщо пак е тежък процес, но искаме да накараме хората да спазват правилата за паркиране на автомобили. А ние ще се стараем пък от своя страна да им създаваме места за правилно паркиране на паркинги и на местата определени за паркиране. Западен парк е особено зелен район и нашия район се слави като един изключително зелен район, даже с прекалено много растителност, която наистина трябва да се опазва, но ще трябва да направим и съответните паркоместа. Именно за Западен парк имаме предложение до Столична община по улица Западна и до метростанция Вардар за изграждане на паркинг, 2 паркинга, които да са за около 250 автомобила, което смятам, че ще облегчи страшно много живеещите в Западен парк и в същото време ще облегчи и тези хора, които сега забелязваме последните месеци, идват от Софийска област, паркират около станция Вардар, ползват метрото, удобно слизат до центъра, вършат си работата и вечерта си тръгват. Така че ние трябва да решим и тези проблеми на тези хора, които паркират по този начин.